Добро утро, уважаеми зрители! От мен Олга Гурска. Гост в студиото ни е Стефан Илчевски, сценарист и богослов. Всъщност той е сценарист на документалната поредица от филми «Път към Голгота». Добро утро, господин Илчевски. Добро утро. Преди това искам, преди да започнем нашия разговор, искам да поясня за нашите зрители, че всъщност документалната поредица на режисьора Марин Градинаров «Път към Голгота» разказва за репресираните в средата на 20 век от българския комунистически режим православни духовници, монаси и миряни, верни чада на Българската православна църква. Първият ми въпрос към вас, господин Илчевски, е каква беше мотивацията за създаването на филма? Откъде тръгна идеята? След 90-та година, след промените, имаше много идеи от страна много видни духовници и не само за създаването на нещо подобно. Така че не може да се каже, че идеята е тръгнала от един човек. Проблема беше, че нямаше законова основа на базата, на която просто да се случи всичко това. Трябваше да мине определено време, чисто исторически, нашата държава да преживее някои неща. Като, например, трябваше да се реши въпроса с закона за репресираните. Там имаше, разбира се, някакви узаконени срокове. Първо се подаваха молби на преки наследници и самите лица, които са били репресирани. После имаше един втори етап, в който по-далечни родини, като да речем деца на репресирани или пък ако са нямали свои преки наследници по-далечни. Т.е. трябваше да мине целият този процес, цялата тази процедура, защо беше важно това да приключи, тъй като голяма част от хората, които са били репресирани, особено най-жестоките репресии срещу религиозните хора, са непосредствено след 9 септември, около декември месец 44-та година и вече 45-та година с различните етапи на Народния съд. Но и тези, които са до 45-та година, всички те задочно са осъдени от Народния съд, за да бъде узаконена тяхната смърт. И, за съжаление, Народния съд от 45-та година, 1945-та година, е приравнен към Нюрнбергския процес. Така че всички тези присъди не можеха да бъдат просто отменени с законов акт, а всеки един осъден от Народния съд трябваше да бъде индивидуално реабилитиран по съдебен път в България, т.е. това отнемаше доста време. И всъщност първите присъди за реабилитация, които се получиха, бяха в началото на 2000-та година. Така че едва и тогава можеше и поредицата да стартира. Вече имаше така до юли месец излязоха доста такива решения за реабилитация на хора, осъдени от Народния съд. Колко истории разказва поредицата «Път към Голгота»? Ами поредицата в краткото си време, което успя да съществува, точно около 2 години, разказва точно 33 истории, т.е. съдбата на 33 души, митрополити, монаси, духовници, свещеници и мирени. Просто това беше времето, беше много кратко. Разбира се, тези истории не са реализирани в един епизод за всеки човек, т.е. няма 33 епизода. За някои от тях има по един, за други има по два, по две, по три, по четири серии дори. С какви трудности се е сблъсквал екипа при подготовката на снимачния процес? Ами, по това време не се говореше още за това. Да, това беше всъщност последната година от управлението на правителството на ОДС. Казах ви, всичко законово вече беше регламентирано. Хората успяха да получат достъп до своите досиета, макар че още нямаха право да публикуват нищо от тях и да говорят нищо от това, което са прочели в собствените си досиета. Те можеха да ги четат, можеха да получат копия, но не можеха да разпространяват информацията. Но слава Богу, тогава се разреши
използването на досиетата, ако човека е починал, си има преди много години, да могат да бъдат използвани за научна цел, и тук всъщност влизаше и документалистиката, а всъщност поредицата Път към Голгота беше документално предаване, документална поредица, и по тази причина ние имахме възможност да използваме този архив с досиета на МВР, имахме този достъп, който беше голям шанс за самата поредица. Но за мен предизвикателствата бяха много, трудностите бяха много. От една страна държавата ни помагаше, от друга страна и не ни помагаше. В смисъл, какво искам да кажа? Да, имахме достъп до досиетата в архива на МВР, служителите бяха изключително любезни, за което им дължим огромни благодарности, но ние можехме да търсим в архива на, в смисъл давате заявка, за да се провери дадено лице, архива е направен по първо и бащино име беше тогава. Тоест, вие първо трябва да намерите на един духовник светското име, а второ трябва да намерите неговото бащино име, което е много трудно. Монасите сменят имената си. Да намерите фамилията е лесно, защото до края на живота си монаха остава със същата фамилия, обаче да откриете бащиното му име е изключително трудно. И смисъл за мен това бяха едни ненужни трудности, тъй като в последствие се оказа, че тези документи са се намирали в съвсем отделни масиви, по тематични разработки, духовенство, православна църква и така. Тоест, ако държавата искаше да ни облекчи, тя би могла спокойно да провери дали има с монашеско име на човека. Те знаят и псевдонимите на досиетата, можеха да разберат лесно и всичко просто. Така че нямаше нужда този труд, който ние полагахме. Това беше според мен безсмислен труд, да търсиме светското име на човека, пък неговото бащино име, пък трябваше да се намери някой документ, някой близък. Изобщо беше изключително трудно в това направление. Така че имахме както съдействие, така и пречки от страна на държавата. За мен това беше нещо ненужно, нали, просто. Също така, самото време беше едно предизвикателство за предаването. Времето работеше в наша полза и против нас. Какво искам да кажа? Много от хората, които бяха репресирани по религиозни причини или техни близки, бяха все още живи. И тези хора бяха много емоционално ангажирани с всичко това. Още по-големия проблем обаче беше, че много от самите инквизитори на тези жертви и техните наследници бяха живи и в активна възраст. Сега разбирате, че никак не е приятно да чуете за себе си или пък за вашия баща или майка, че са съсипали живота на някой по най-варварски начин. И от тук идваха големите пречки, ние, времето работеше за нас, защото живите свидетели ни помагаха. Ние можехме да вземем интервюта, които в момента е невъзможно да се вземат, защото повечето от тези хора са покойници. Имайте предвид, че един човек, за да е бил на 20 години, 44-та година, по времето, когато ние снимахме, той е трябвало да бъде... Ако е бил на 20 години, 44-та година, по времето, когато ние снимахме, той е бил на 76 години. Нали? Тоест, тези хора бяха доста вече възрастни, но не чак толкова, че да не оказват своето влияние в обществото, особено ако са заемали по-високи обществени позиции. Така че от една страна времето работеше за нас, от друга страна времето ни пречеше. Голямо предизвикателство пред нас беше също така и проблема с разкола в Българската православна църква. По това време, когато стартира самата поредица, вече от 8 години имаше разкол в Българската църква. Всички са чували за алтернативния синод на митрополит Пимен. Това създаваше огромни проблеми, но наред с алтернативния синод имаше още един разкол, за който не се говори чак толкова много. Това е старостилния разкол в България и съществуването на така наречената българска старостилна църква.
Във всички тези църковни организации, както официалната църква на патриарх Максим по това време, така и алтернативния синод на митрополит Пимен в средите на старостилната църква, ние имахме нашите приятели, нашите поддръжници и също така и хора, които не гледаха с много добро око на нас. Всичко това правеше много сложно отразяването на историята на един репресиран човек, чисто документално, защото ние трябваше да съберем в едно предаване хора, които принадлежаха едновременно към тези три различни църковни юрисдикции. И това понякога беше проблем. Когато имате, да речем, на един софийски митрополит и втори софийски митрополит, нали, разбирате, че в един филм някакси не върви да покажете двама софийски митрополити под различно название. Изобщо това създаваше доста трудности. От гледна точка на това, че имаше живи свидетели, имахме поддръжници именно в трите тези църковни организации. И в крайна сметка ние не искахме да заемем някаква позиция. За нас беше важно да се разкрие съдбата на дадения човек, неговия живот, колкото може повече свидетелства, документални и лични да бъдат дадени за него. И това създаваше така доста предизвикателства пред нас, комуникирайки с всички тези хора едновременно. Това ли бяха основните причини поредицата да спре, както вие споменахте? Тя за кратко излезе от 2000 до 2002 година, мисля, че се излъчваше. Да, тя стартира. Защо спря този проект? Ами, поредицата стартира всъщност от 1 септември 2000 година и приключи на 1 септември 2002 година. Тоест, беше през последната година на управлението на правителството на ОДС и първата година от управлението на правителството на Симеон Сакскобургготски. Нямаше ясно заявена причина за прекратяване на поредицата. Такава не беше дадена официално. Но за мен всички тези фактори, хората, както ви казах, времето, състоянието в църквата, в нашето общество, всичко това някакси комплексно взето заедно доведе до прекратяване на поредицата. Тя просто беше неудобна на много хора по това време. Да, сега ние говорим спокойно за тези неща. Има дори научни публикации, разработки. Човек има спокойно достъп до комисията по досиетата. Може да заяви четене на досиета. Това се предоставя съвсем напълно спокойно. Може да се направят предавания, може да има научни публикации, но тогава не беше точно така просто. И хората просто през тези 16 години по-късно, просто без да си даваме сметка, всъщност едно поколение, може би и две си отидоха от нашето общество. Нали, да, аз като гледам някои от тези предавания, виждам, че едно 90% от нашите участници са покойници вече. А къде може да се видят тези филми? След прекратяването на поредицата, всъщност дълго време те никъде не можеха да се видят, но през 2012 година по инициатива на ловчанския митрополит Гаврил, който ръководи културно-просветния отдел на Светия Синод, бяха водени разговори с Българската национална телевизия и с съгласието на управителния съвет на Българската национална телевизия беше разрешено тези филми да бъдат дигитализирани, тъй като техниката беше съвсем на друго ниво по това време. Беше разрешено да бъдат дигитализирани и Българската национална телевизия реши да направи един профил в своя сайт, където да бъдат качени тези филми. И всъщност всеки български гражданин от България, чужбина и не само български, да има достъп до тях
чрез сайта на БНТ, като имаше линк специален, посветен на, имаше публикация посветена на път към Голгота и там линк на сайта на Българската патриаршия, който също отвеждаше на сайта на БНТ и там можеха да се видят тези филми. Това се реализира едва през 2013 година, тъй като целият този процес на дигитализация отне време. Той беше финансиран от синода на Българската православна църква и беше извършен от Любомир Върбанов. За съжаление обаче, една част от тези филми не успяха да бъдат дигитализирани. Просто самите носители бяха устарели. И по тази причина на сайта бяха качени не 33 истории, посветени на различни наши герои, а само 27. И то не всички части за тези хора. Понякога може да видите на сайта, че има, например, втора, няма първа част и така нататък. Това е причината, се дължи в проблема, че не успяха да бъдат дигитализирани. Просто носителя беше много устаряв и така не можаха да се случат тези неща. За съжаление обаче, вече този профил на страницата на Българската национална телевизия не се поддържа. Всъщност, в момента, ако се опитате, тези филми са недостъпни. Да, се опитах и не успях. Да. За щастие обаче, не знам това щастие или нещастие, но щастие за тези, които искат да видят тези филми, е, че много християни бяха свалили тези филми от страницата на БНТ, когато имаше такава възможност, и ги бяха публикували съвсем по своя инициатива в YouTube. Така че там могат да се видят някои от тези филми. Не всички, но някои има там. Все още, които са достъпни. Всъщност, вие като създател на един от създателите на този филм, може би сте наясно, имате някакви данни събрани от вашия екип, колко души са били убити в онова време? Доколкото аз знам, поне свещениците са около 600. Ами, репресиите са огромни след 9 септември 1944 година. Има някакви данни. В смисъл, проблема е такъв, че за някои от репресиите има данни, за някои изобщо няма данни. Много трудно може да се определят хората. Значи, ние говорим за свещеници, които са били осъдени, които са изчезнали безследно след 9 септември, били са убити, но задочно са били осъдени от Народния съд, така че ние за тях имаме някакви документи. Т.е. имаме някакво документално свидетелство, че този човек е бил осъден на смърт, бил е екзекутиран и така нататък. Такива души са според някои около 635, други 600, но над 600 души. Но тук имаме много мирени, които ние, много духовници, много монаси, за които ние нямаме никакви сведения за репресиите. Просто, смисъл, ако те не са били осъдени от Народния съд, ако не, или в първата му вълна, 45-та или 48-та, или пък ако не са били част от процесите 50-те години, които се водят срещу духовенството, ние нямаме сведения за тези репресии. В смисъл, можем да получим някакви устни сведения. За повечето тези репресии ние съдим чисто документално, нали? Така че тези цифри не са точни просто. Това е мисълта ми, че документално ние вадим някакви цифри, обаче реалността е в пъти по-голяма. В България има хора, които продължават да отричат, че не е имало гонения, не е имало убийства на свещеници в онзи период. Как реагирате на такива изказвания? Ами, сега самия факт, че ние имаме документи за реабилитация на хора, това е официална реабилитация от страна на нашата съдебна система, според мен говори ясно, че това нещо е съществувало. И то не само по религиозни причини, а и по много други причини, чисто политически. Но нашата поредица се интересуваше именно от хората, които са репресирани не по политически, а по изцяло по религиозни причини. Така че това е ясно доказателство за съществуването на тези гонения, на тези репресии.
самия брой, както ви казах, чисто документално над 600 души, свещеници, монаси, между тях дори митрополити, които са били репресирани, това говори много ясно. Сега, разбира се, човек винаги може да твърди едно или друго нещо, което му е угодно, и да отрича фактите, но това е въпрос на личен избор, в крайна сметка. Има хора, които... Дори това не е и, как да кажа, позиция, която се определя дори по някакви политически възгледи. Аз ви казах предварителния ни разговор, че имаме в някои от филмите, това може да се види. Например, особено такъв е филма за Архимандрит Наум, който е протосингел на Софийската митрополия. Още септември месец изчезва безследно. Там имаме един човек, който, въпреки че с леви убеждения, въпреки че самият той е социалист, беше член на социалистическата партия, всъщност и то на доста високо ниво по време на режима е заемал позиция. Този човек основно ни съдейства за този филм. Почти изцяло. Ние направихме филма благодарение на неговото пълно съдействие. И когато аз го попитах, че има много хора, особено хора, които по някакъв начин са били част от режима. Имам предвид, заемали са някакви позиции в режима, които отричаха тези събития. А защо той, нали, ни съдейства? Да. Неговият отговор беше много добър. Той каза, че аз съм човек с леви убеждения. Да, аз съм социалист, но аз не съм престъпник. Аз не мога да защитавам криминалните деяния на някого си, само защото съм социалист. Именно, аз имам такива политически възгледи, но аз не съм криминален престъпник. А всъщност той има една предистория за него. Защо именно по този начин той мисли? Ами хората могат да видят самия филм просто. Mm-hmm. Там надълго и на широко, нали, се разказа за всичко. Как... Той всъщност е 10-15 годишен младеж, когато се сблъсква за първи път с всички тези случаи. Научава се, че се докарват осъдени на смърт от София и околностите и се екзекутират в околностите на селото им. Това става много така по заобиколен път. Неговата майка е вдовица, шивачка. И тъй като годините са много тежки по време на войната и след войната, много хора преправят стари дрехи. Изведнъж на тази жена започва да се носят много луксозни дрехи, много скъпи дрехи, които не са характерни за населението в това село. И тя започва да подозира откъде са тези дрехи. Започват хората масово чуват камионите, които извозват мъже вечер от селото. Къде отиват тези мъже? Започва да си задават въпроси. И всъщност се установява, че мъжете от селото помагат, те са извикани, за да заравят труповете на екзекутираните, довеждани край селото, като, разбира се, те не участват в екзекуциите, но те трябва да заровят труповете и всъщност тогава мародерстват. Те вземат тези дрехи от убитите. И всичко, нали, така ескалира, когато на тази жена бива донесено и едно расо, нали, за да го преправи в някакви какъв тип дрехи. И тя всъщност изхвърля расото и изгонва жената, която и го носи. Но подробностите могат да бъдат видяни в този филм за Архимандрит Наум.